Аз знам. Няма кой да... Сипи, той снима, сипи. Ето е рожденичката. Рожденичката, да, рожденичката. Да, тортата. Аз сега специалния поздрав, песничката. Някаква песничка. Песничка за рожденичка. Или там си. Мнима песничка, мнима. А сега дише. Пише. Снима никой. И какво разправиш ти? Те тук, тъй. Забавляваме се. Забавлявате ли се? Забавляваш ли се ти? Забавляваш ли се? Ти забавляваш ли се? Зода, ти забавляваш ли се? Забавляваш ли се? Да, забавляваш се.